Здравейте на всички! Отново е събота, 20 часа. Вие може да гледате този епизод и в друго време, но, както знаете, той се излъчва за първи път в 20 часа в събота в нашия YouTube канал. Както виждате, имаме така малко обновен дизайн на визията на Irregular, тъй като Irregular стана на една година, имаше рожден ден. Както се казва, духахме свещички в началото на май. Така че решихме да въведем малка промяна, малко така да го разкрасим и надявам се, че ви допада. Напомням ви, че поредицата се излъчва всяка събота от 20 часа в YouTube канала на E-Commerce Academy. Отделни епизоди и отделни части от епизодите всъщност се излъчваме във всички социални мрежи, които ние поддържаме. А аудиото от тези епизоди пък може да намерите в по-популярните подкаст платформи, където споделяме за тези хора, които предпочитат аудиоформата пред видеоформата, тъй като аудиоформата, както знаем, напоследък стана доста, доста популярен и доста интересен за много хора. Няма да отнемам повече от времето, в което искам да дам думата на моя гост, да ни каже малко повече за себе си, за компанията PrimBG, която той представлява. После ще преминем и към много интересните въпроси, защото днес си говорим за нещо наистина много ключово, а именно ERP системи. Бисер, здрасти! Кажи ни Привет, малко Никола! Кажи ни малко повече първо за теб и за компанията PrimBG и после преминаваме към въпросите. Добре, аз първо искам да благодаря за твоята покана и честа да бъда първият, който е с новия дизайн Irregular. Казвам се Бисер Кръстев, работя в PrimBG и отговарям за търговска дейност на компанията за разпространението на софтуера в България. Общо взето нещо кратко за мен, с над 15 години опит съм в продажби, като по-голямата част, да кажа, от 10 години е в услугите, това, което в момента продаваме. PrimBG е нашата ERP система, която предлагаме като облачен продукт. Какво представлява тя? Нали, нещо кратко за нас, може би. Ние сме от 99-та година основана компанията, Antipodes LLD, нали, също може да ни намерите, като от самото и начало създаваме собствения наш продукт, ERP системата ни. Като първите години, да кажа до 2019-та, основно правихме изцяло къстъм решение за големи български компании с доста сложни интеграции, с много къстъмизации, нали, общо взето доста сериозни проекти, които, нали, се случваха в рамките на година-две, нали, много сериозни, но от 2019-та, тъй като видяхме, че в България малки и среден бизнес изпитва трудности с, да кажа, администриране като цяло на бизнеса, в смисъл и пълната информация за бизнеса, как финансовите потоци, нали, в какво естество, и за това решихме да пуснем нашата система като облачно решение, готов продукт, който е така доста много по-достъпен на пазара и всеки една компания може да бъде, да си го позволи реално погледнато, чисто от финансова гледна точка. Преди да си поговорим сега в конкретика за някои неща, сигурно щеш да ми го кажеш току-що в представянето, ама дай да уточним какво точно е ERP, защото може да има хора, за които не е ясно какво точно представлява една ERP система. Ами, ERP система, нали, общото значение и идеята на тази система е тя да регулира бизнеса като цяло, всичките процеси вътре в него, които са свързани с изпълнението, ако мога така да се израза, на ежедневните дейности. Нали, могат да бъдат изпълнени на продажби, на поръчки, складови операции, финансовите потоци на компанията. Нали, чисто административната дейност и подрежда бизнеса. Това е основната цел на самото ERP. Така че вие да можете да планирате и да знаете в каква точка в момента, къде се намира вашия бизнес и да планирате как да го развиете в бъдещето. Като ви дава основните показатели, вече зависи, всеки един бизнес е различен, така че да знаете вие как се справяте. Нали, това е идеята на ERP системата, като тяло да подреди бизнеса отвътре. Добре. ERP-то, така като възможности, като софтуер и като системе, той придоби доста голяма популярност последните години. Ти сам спомена, вие сте правили много къстъм решения. Как обаче онлайн търговците го възприемат? Защото съм сигурен, че ти се среща с много различни бизнеси. Голяма част от вероятно от тях са предимно насочени в сферата на онлайн продажбите или пък имат и онлайн продажби. Има ли някаква разлика генерална или по-скоро това е система, която общо помага на бизнеса и просто това, че и онлайн търговия правят хората е като един бонус, как да кажа, да, просто допълнение на общата картина? В интерес на истината има разлика, нали, но те са нюанси, така да кажа. В крайна сметка ние правим бизнес. Нали. Дали ще произвеждаме нещо, дали ще работим с друг клиент, дали ще ги изнасяме в чужбина, примерно директно от
България, дали ще продаваме на крайни клиенти, дали ще имаме много канали, нали, има всеки един бизнес има специфика и нюанси. В интерес на истината, все повече днешно време всички юридически лица, които, да кажа, произвеждат стоки или продавци са търговци на стоки, започват да продават и през онлайн каналите, тъй като, нали, то е факт в интерес на истината. Ние го знаем от доста години, че това е един канал, който е доста добър канал и той ще се развива в бъдеще като цяло. Защото много по-лесно можеш да достигнеш до много по-голям брой хора и до различни пазари чрез онлайн търговията. Това е просто един канал, който помага като цяло хем да бъде разпознаваен бранда, въобще търговеца, хем и реално погледнато всеки един канал съответно дърпа другия канал. Нали, това е, в крайна сметка, ти си наясно, че нали, чисто от маркетинг гледна точка, нали, е хубаво човек да те, в смисъл всеки един потребител, да чуе за дадена услуга, за даден продукт от някои места, което го уверява, че този продукт е стойностен и е сериозна компания на пазара, която извършва тази дейност. Но иначе, като цяло, нали, онлайн търговията има нюанси, нали, има много сериозни специфики, тъй като там нещата трябва да се случат много бързо и динамично. И от тази гледна точка, нали, онлайн търговията, смятам, чисто от към административни процеси е доста по-забързана. Тъй като в крайна сметка при нас един от много важните, в смисъл при нас говоря, при нас като търговци, нали, като цяло, едно от много важните, най-важните може би неща е, когато даден клиент си поръча стока, нали, говорим за онлайн търговия, тя трябва много бързо стигне до него. Нали, дали ще е в България, дали ще е в Румъния, дали ще е в Германия, дали ще е в Англия, дали ще е в други страни. Всяка една нация си има, между другото, и специфики, какви очаквания имат от самия онлайн търговец, за колко време даден сток ще бъде при него. Примерно в Румъния това, което наблюдаваме ние, нали, информация от наши клиенти е, че като цяло, нали, нещо интересно мисля да споделя, надявам се съгласи с мен, е, че самите, да си изразят така, потребители в Румъния, когато поръчват дадена сток, обичат да поръчат от няколко различни сайта и която първи се достави, не я взимат, а другите ги отказват. Което показва, че е много важно, когато имаме онлайн търговия, независимо какъв CMS използваме и особено когато сме малко по-големи, да имаме ERP под свързан с CMS, така че да може да отметим процесите и по максимално бързи или начин самите клиентски поръчки да бъдат обработени и да са на път към доставяне на клиентите. Много хора обаче тук се казват, за какво ERP става дума, при положение, че това си е чисто логистичен проблем. И, да, това е проблем на логистиката. Много хора не си дават сметка, че всъщност ERP-то е това и въобще цялостната система, която помага и стои зад бизнеса, е това нещо, което бута дори логистичните процеси по-бързо напред. Точно така, тъй като CMS като цяло отговорността на e-commerce платформата е тя да бъде добър каталог, електронен магазин, в който клиента лесно да може да намери това, което търси, да бъде предложено по максимално привлекателния начин, така че той много бързо да склони и да го закупи. Нали. Но вече, нали, това е вече процеса, в който, така да кажа, преди да стане наш клиент. Но след като стане наш клиент реално на дадената стока, най-общо казано, нали, ние трябва вътре има различни процеси. В крайна сметка, нали, трябва да вържеме най-общо казано интеграция с куриерите, с които работим, така че по максимално бърз начин да бъде генериран товарите, да бъде уведомен куриера. Тук идва ролята на ERP системата, тъй като аз ще го кажа абсолютно откровенно, нали, тъй като като цяло нашата идея, когато имаме срещи с клиенти, ние консултираме и обсъждаме въобще бизнеса, нали, това е най-важното нещо, да достигнем до максимално ефективния начин. Просто ще дам един пример. Аз имам един сайт и на него съм си качил по интернет конт Speedy. Примерно казвам, или други корец, които работят. Нали. Тогава нещата се случват лесно. Нали. Поръчват се, прави се клиентската поръчка, директно си да генерира товарителност от CMS платформата и стоката тръгва, най-общо казвам. Само че когато имаме повече един онлайн магазини, вече нещата се случват малко по-трудно. От тук обаче идва и другия проблем. Когато, примерно, ние ползваме, примерно, 3PL оператор, тъй като има, нали, все повече български компании го правят, тъй като виждат, че по-логичен избор е да аутсорсим тази дейност, колкото е възможно. Нали, тъй като нямаш смисъл ресурс от хора, е много по-малък и ти отговаря за твоите дейности. Ти си онлайн търговец. Това означава, че ти трябва да се грижиш за маркетинга, за стоките, които продаваш да са качествени, а вече другите неща толкова, нали, може да бъдат аутсорснати. В смисъл, там са по-ясни процесите. И когато става въпрос, че имаме необходимост от 3PL оператор, fulfillment център и така нататък, става много трудно интеграцията с един
дори с един онлайн магазин, пък в случай, ако имаме и повече. Като почнем да продаваме в чужбина, също има много нюанси, което, нали, вече става трудно, трудоемко. И поради тази причина ERP-тата са доста по-добър вариант, от гледна точка на това, че те имат директна интеграция с множество системи, доста по-стабилни са, смисъл такъв, че не товари, това нещо не товари CMS платформата. Много важно, много важно знаем рейтинги и така нататък, е бързо, смисъл, бързо зареждане на страница, нали, различни хипотези, които, нали, не са нашата така сила, така да кажа, но знаеме общо взето как се учат нещата. И поради тази причина ERP решението е правилният вариант, тъй като то прави интеграция, то се грижи за тази информация, като, разбира се, това, което ние, как да кажа, за нас, може да кажа, за мен е много важно, е, в крайна сметка, ние трябва да знаем и разходите, нали, което в CMS платформата вече става доста трудно. И въобще не е това ролята на тази платформа. В крайна сметка ще дам един много интересен пример. Дали ще за България, дали ще за друга страна, но за България много търговци не си дават сметка, тъй като е по-евтино корейските услуги, но когато говорим за продажба на много държави и различни канали, много важно нещо е, когато една клиентска поръчка влезне, нали, ние в повечето случаи се обаждаме на клиента да потвърдим поръчката. Има случаи, в които тази поръчка не тръгва въобще, клиента отказва, нали, и ние не я пращаме. В този смисъл ние сме инвестирали пари само за маркетинг. Нали, за този клиент сме инвестирали пари за маркетинг. Има обаче кейса, в който е, той потвърждава поръчката, ние изпращаме, той няма взима. Тогава, освен за маркетинг, имаме за логистика, отиване и връщане. В България може да е по-евтино, в чужбина нещата вече се ускъпяват. И примерно тези неща в ERP-то могат да бъдат следени. Много важно е, нали, нашите търговци следят процента нетръгнали стоки и процента тръгнали и върнати стоки за различните канали. В смисъл, канали. Дали ще онлайн магазин, дали ще са държави, дали ще са маркетплейси, няма значение. Нали, когато продаваме, примерно, маркетплейси, говорим за Amazon, FBN, нали, не FBA. Така че тези неща всички ги носи ERP-то. В крайна сметка ERP-то, за да работи и за да дава стойност, ние трябва да си водим всички разходи. А системата го позволява. Тъй като ERP-то, нали, измерва реално погледнато като цяло. Repeat purchase rate на нашите поръчки, клиентите, измервани средно, притеглено колко ни струва, колко една клиентска поръчка за нас, така че ние да може да знаем колко пари да натискаме за маркетинг. Неща, които може, нали, повечето неща, които аз съм виждал, нали, казвам от мой опит, не искам да казвам на 100%, е, че тези неща, повечето онлайн търговци, които не ползват ERP системи отдолу или такъв тип системи, които могат да анализират, тъй като има и ползват, нали, но основно за складове ги ползват, ги водят на Excel, което винаги има доза грешка. В ERP системите, нали, аз визирам за нас, нали, смятам, че най-качествено ERP система трябва да го има, тези неща са готови. И вие всеки момент време може да следите, да ги анализирате. И в крайна сметка, в момента, особено за България, нали, това мисля, че е много важно, е, че бизнесът разбра, че трябва да продава и онлайн, и смисъл такъв, има много голям брой търговци, които се борят за много малък пазар от потребители. И е много важно всички тези неща да ги имаме и да знаем как да реагираме. Доста динамично. Да, това е много хубава картина, която ти обрисува. Между другото, много внимателно те слушах, освен че, нали, познавам вашата платформа, освен че ти си бил гост и сега и на последната конференция, която правихме през месец април. Освен че се интересувам генерално от подобни неща, освен че самия аз използвам ERP, не вашето, между другото. Да, нали, което може би... Да. Сега последващия ми въпрос ще разбереш, нали, защо не е важно. Много ми е важно да уточним. Ти изброяваш наистина доста сложни неща, когато работите им с няколко платформи, с няколко магазина, на няколко международни пазара. Тогава ли е момента онлайн магазините и онлайн бизнесите да помислят за ERP, когато вече обмислят експанзия и разпростиране на много платформи, магазини и пазари, или по-скоро в самото начало, и ето вече тук, нали, ключовия момент, който съм сигурен, че много хора се задават като въпрос. Не е ли скъпо тази интеграция? Все пак става въпрос веднъж за такси, разбира се, към вас като организация, отделно за интеграция, отделно за период за обучение и навлизане в процеса. Дай ни малко така информация в тая посока, за да можем да разберат хората, че всъщност не е чак толкова недостъпно това нещо. Казвам ти го, защото познавам общото схващане, че е някакъв космически кораб, нали, това нещо, и е много недостъпно за много търговци.
Живеем в модерни времена, вече няма космически кораби, нали всичко. Всичко е в да... телефона, не. Всичко е в телефон, точно така. Между другото, аз искам да благодаря, че ме покани на смисъл на конференцията, нали, тогава забравих интересни истината. За първи път ми беше от тази гледна точка. Нали, аз съм си записал. Изключително, си изключително. Да, да. Изключително интересно. За мен като цяло, да, ще почерпа, разбира се. В интересни истината, нали, аз ще структурирам в отговорите така, както ми ги зададе. В крайна сметка, аз мога да го кажа как според нас е правилно и от практиката. Според нас е правилно, когато ние структурираме даден бизнес, да започнем от самото начало и с ERP система да работим. Тъй като бизнесът не е само, както казах, приходната част. Нали, той не е разходната, която влияе много сериозно на приходната част. Така че от самото начало, когато ние си построиме бизнеса добре, сложили сме го в рамки, подредили сме го, ни е много по-лесно да растем. Тъй като голяма част от клиенти, които идват при нас, вече са пораснали и се получава, стигат до ново ниво, което само се давят, не могат да тръгнат да продължат нагоре и тогава, нали, идват дали при нас и при наши колеги, използват ERP система, най-общо казвам. Но в крайна сметка, дали са много канали, един канал, всичко зависи от обема също. За нас е правилно да стартираме, ако имаме такава възможност, разбира се, да стартираме от самото начало, защото си подреждаме процесите и по-лесно може да пораснем, правилно да пораснем. Тъй като във всеки един бизнес най-грешното нещо е балонния бум, който 90% от случаите след това следва рязък спад. Нали, това е факт. Нали. Трябва да се изгради устойчив ръст, ако иска един бизнес да бъде стабилен и дългосрочен. В крайна сметка, нали, всеки един всяко юридическо лице, всеки един бизнес може да реши кога е най-добрия момент. Нали? Ние смятаме, че по-добрия вариант е в началото, тъй като самото тръгване за работа с ERP като цяло, нали, процесите, които са подредени там и така нататък, е по-лесно, когато си малко по-малък. Нали? Когато си малко по-голем, нямаш ресурс от време и от хора. От гледна точка на това, в България се знае, че ние като цяло в България бизнес е, в смисъл, как да кажа, малка държава сме, малко беме самия като цяло пазар и така нататък и винаги работиме под бройката персонал, която е необходимо, за да постигнем резултатите. Това е така. И всяко един ангажиран персонал с някакво ново нещо води до забавяне на нещата, които той трябва да отговаря. В интерес на истината, при нас тези неща, слава Богу, не са толкова сериозни от гледна точка на това, че системата е готова. Системата готова, какво означава това? Просто трябва да бъде настроена. Тъй като ERP решенията са, нали, различни нюанса с CMS-ите, ако мога така да се израза, тъй като има доста неща, примерно данъчни сделки, данъци, различни ДДС-та, различни държави, внос, митнически декларации, различни неща, просто аз обрисувам максималната картинка, не искам да влизам в детайли. Нали, изисква време, поради тази причина ние сме през целия път с нашите клиенти, които ползват системата, при самото настроение, което позволява на клиента много бързо да стартира, буквално. Нали, при нас имаме клиенти, които са стартирали за 3 дни, без да преувеличавам, имаме клиенти, които са стартирали за 2 месеца. Средно е между 3-4 седмици, вече почват да работят, бизнесът почва да работи системата, като през този период ние сме неизменна част до тях и даже в крайна сметка те настройват основно, но заедно с нас, мисъл такъв, нали, през това време ние навлизаме абсолютно в детали на бизнеса, съветваме кое как да бъде направено, настроено, подредено, така че да носи максимална ефективност на клиента. И в интерес на истината, цените, които дали сега няма да споделям цени сега, може да ги видите на сайта, в крайна сметка те са също достъпни, но цените, които трябва да бъдат инвестирани в едно ERP или ежемесечно, са, честно казвам, са доста ниска цена. В пъти по-малко от парите, които даваме за реклама, в пъти, които евентуално даваме за доработки в CMS, така да кажа, платформата. Другото, което е интеграциите, които имаме, голяма част са готови, в смисъл с познати платформи като CloudCard, да кажа, WooCommerce, OpenCart, Shopify, Magento, Celiton, нали, масовите платформи, които са в България. За други платформи, които ние нямаме готова интеграция. Какво означава готова интеграция за нас? Означава, че клиента предоставя
достъп до електронния магазин, генерира съответните API кюове в зависимост от платформата и ние заедно с него в рамките за много кратко време. Кратко време означава под ден. Искам да кажа, че те това го правят за 15 минути, но в рамките на под ден почнали сме да тестовете, за да проверим дали се синкват статуси както трябва, влизат ли поръчки и някакви такива неща, което е доста бързо в интерес си, сравнение с всичко останало. А за платформи, които ние нямаме готова интеграция, предоставяме API, тъй като системата ни има API от доста време, нали, решихме в тази насока да се насочим, тъй като смятаме, че днешно време бизнеса, независимо къде си, нали, тук мога да кажа в глобален мащаб, повечето пъти ползвате софтуери, които са много добри в даденото нещо, в дадената, да кажа, то не е отдел, по-скоро в насока. Примерно онлайн магазин, примерно CRM. CRM означава, нали, всичките тези неща, които са връзка с Facebook и така нататък. Или пък имам много сложно производство, в което имам машини, които се говорят помежду си, нали, планират си и така нататък. И ние по тази причина системата ни има създадена API, така че ние на практика се връзваме с всяка друга система, независимо каква е тя, стига до отворна като нас. Което, нали, отново става, как да кажа, не изисква много време, не изисква сериозни ресурсни средства, защото е готово. Просто трябва да се, как да кажа, да се направи. Примерно поради тази причина лесна интеграция имаме с InOut, нали, тук да споделя като куриери, като Fulfillment. Имаме също интеграция с Speedy, Econt, Rapido, някои ги ползват още, DHL, ACS, гръцките куриери. Европът също така имаме интеграция с 3PL, платформата на ShipHero, имаме интеграция с софтуера на Stedosoft, тъй като голяма част от бързите компании, логистични компании го използват като 3PL оператор. Така че, нали, общо взето тези неща ги има готови, така че времето и ресурсно средства, нали, е абсолютно минимизирано, нали, честно казано, и смятам, че е толкова малко, че ние даже не го взимаме в предвид. Да, и може би единственото нещо, което пропусна да кажеш е, че нали, когато изброяваше преди малко пропуските, че всъщност когато имаш ERP, имаш толкова много данни, че цената платена за ERP сравнено с пропуснатите ползи, които ще имаш на база липсата на тези данни, всъщност е буквално неизчислимо. Това не се... Точно така, абсолютно си прав, но е много трудно в началото бизнесът да си го визуализира, ако мога така да кажа, и да го вземе на 100% на предвид. Нали. След 3-6 месеца, и особено ако има някакви кампании, нали, зависи от бизнеса като цяло, това нещо го оценява много сериозно, тъй като, примерно, по-бързо обработвате заявки. Заявки наричам клиентските поръчки, наобщо казано, дали си от онлайн магазин или като цяло от физически, нали, това няма никакво значение, или маркетплейс. Забрах между от Amazon, Mac и eBay. Нали, дори съм да го кажа малко реклама. Да, няма проблем. И реално погледнат, като, как да кажа, нещата се случват доста по-бързо. И след това имате анализи. И за анализите от наша гледна точка ние решихме да се доверим на, може би, стоен лидер в момента в анализен софтуер, бизнес и тенеджер софтуер, Клик. И клиентите, които ползват прим услугата, получават и като, как да кажа, добавена стойност на ERP-то, готови дашборди, свързани с продажби, с пазарите, с приходи, с разходи, с обща финансова картина на бизнеса в Клик, което е много лесно. Нали, получавате пълната картина. Вие имате, нали, както се казва, тя я има, просто трябва да я погледнете, където и да се намирате в интерес на истината, и много, много бързо може да влезете в различни анализи, да влезете в конкретни канали. Аз пак се... Пак си копая към каналите, но в крайна сметка, да, дали, за нас е много важно, тъй като ние да извършваме бизнес, трябва да генерираме приходи от различните канали. А разбира се, между другото, тук си много прав, защото има много хора. Прав си, имам предвид да дълбаеш и да натъртваш на тази тема, защото има много хора, които се разпростират на безкрайно много канали. В един момент губят, как да кажа, точно тази анализна част, в която си дават сметка кой точно от каналите им носи истински продажби. Те гледат да са навсякъде, което не им помага. Напротив, даже може да се окаже в много случаи, че им пречи, защото те вкарват ресурс под различна форма, да бъдат там и да облъчват тези канали и да работят тези канали, а в крайна сметка работят един-два. Нали, не казвам, че това са всички случаи. Познаваме. Да, ние, разбира се, не казваме, просто споделяме
дали какво... Ние сме видяли и ти също си видял в интересен опит, да, който имаш като цяло в... така да кажа, в многоканалните продажби. Ние затова и се рекламираме, че сме ERP за многоканални продажби, нали? Тъй като това е по-трудната част в интересите и истината и все повече клиенти търсят, нали, нещо, което лесно и бързо. Най-важното е да може да, в смисъл с ERP-тата, може да скалираме. Нали? Това е важното нещо. Това е, така да се каже, едно много добро обобщение за финал на, на нашия разговор. Аз се надявам да, да сме били наистина полезни. Надявам се скоро пак да ме гостуваш в някой друг така формат на академията, защото може. Аз съм много голям фен на темата и много силно вярвам в това, че наистина бизнесите трябва да използват възможно най-много инструменти, чрез които да следят и да анализират бизнеса си постоянно. И както аз самия ти казах, още от ден първи в, така, в моя бизнес имам ERP и следя доста неща. И, разбира се, имам хора, които следят тези неща. Аз, дето казва, почти вече не съм го отварял напоследък. Може и да съм изпуснал нещо, но... Но имам хора, които ми дават периодична информация за ето, нещата, които са ми важни на мен. Тук ти е грешката. Ако използваш нашото ERP, ти ще взимаш, ще влизаш в това нещо, което те интересува. Смисъл, ще бъдеш супростен интерфейс, само до анализите, които те интересуват, без да влизаш в детайли, нали? Ако е необходимо, да, ще можеш да влезеш. Да. И така, добре. Ще се радвам в интерес на истината и за мен е доста интересно да си поговорим, тъй като в крайна сметка това е... България последните години, това е много сериозна тенденция и тепърва ще се разгръща, тъй като ние от електронна търговия като цяло във всяко естество, не говорим тук само за дрехи, да кажем, в този сектор, а и въобще като цяло всички други неща, сме доста назад от Западна Европа и Щатите и тепърва това нещо ще се разгръща в България. Ба и ERP-то, между другото, според мен, чисто така като система, ще помогне на много хора да канализират бизнеса си и след това, както ти каза, да го скалират, било то на различни пазари, било то в различни платформи, така че то със сигурност е, само е от полза на бизнеса, в никакъв случай не му вреди. Точно така. И другото, което мога да споделя също много интересно е, че в крайна сметка, когато работим на различни пазари, голяма част от... да кажем, търговците, използват native спикъри, нали, за да пробиеш на различен пазар, е много важно да имаш native спикъри, които се гледаш за твоя Facebook и всички останали неща, като някои от клиентите, даже самите за конкретните пазари, тяхте служители си обработват и заявките в ERP-то. Хубавото при нас, че самата система е мултиезична, като цяло за сега ги имаме преведена на 4 езика, така да кажа, и се ползва английски, немски, български и румънски, те първо това нещо се разгръща, така че в крайна сметка при нас има много компании, които са мултиезични, в смисъл мултинационални са като цяло и различни служители си работят съответно на езика, който е за тях, така да кажа, и се обработват конкретните заявки, които са само за тях. Да. Супер, страхотно. Благодаря ти още веднъж, че ми беше на гости и в Irregular. Благодаря и на всички наши зрители, които останаха с този епизод до края. Искам да припомня, поредицата Irregular се излъчва всяка събота от 8 часа в YouTube канала на E-Commerce Academy. Отделни части от нея, впоследствие може да намерите в различните ни други социални канали, а аудиото от тези разговори пък споделяме в популярните подкаст платформи за онези от нашите така, фенове и последователи, които си падат повече по аудио формата, а не толкова по видеото. Благодаря ви, чао и до следващия епизод. Благодаря и аз, чао!